И какво ста хора, аз съм Danger и днеска ще правя giveaway на два премиум акаунта. Също така искам да кажа две новини. Относно премиум акаунтите, Free Soil се казва единия, другият е Gang, но не мога го произнеса. Работят, не са банати в Mineplex, така че да. Втората новина е, че имаме че имаме втори канал, който се казва Street Dogs. В него ще снимаме Slender, аз и RangeBG. И OSTBG може също. Значи тук пише информация, нали, с какво снимаме, обработваме. Аз кефема Google+. И да. И ченалите ни. Също така, втората новина е, че съм стигнал 270 абоната, 271. И то доста бързо. И благодаря за това адски много. И затова правя сега giveaway-а. Относно giveaway-а, за да се запишете, значи трябва да харесате клипа. И най-важното да се абонирате тук. И тук. И когато събера тук 280-290 абоната на Street Dogs ченала 30-40, ще теглим giveaway-а. Даже Slender може да направи също, т.е. даже е направил. Банера е правен от ZDOBG. Аз добавих само малко ефекти. Ето сега ще покажа и неговия ченъл. ZDOBG. Да. Айде. ZDO. Мисля, че така беше. Да. Ето го канала му, IP в описанието. Ченъл му в описанието. Абонирайте се и за него. Прави също интрото на хора с над 100 абоната. Прави много яки банери. Да. И така. За сега нямаме никакви клипове в канала. Днеска сме го направили. Той ни беше проект от отдавна време. 21 абоната имаме за сега. Тъй като го спамнах по това. По Skype. И да, надявам се клипът да ви е харесал. Запишете се за giveaway-а. Както казах, трябва да се абонирате за този канал и за моя, да харесате клипа. И като стигнем 40 абоната, аз някъде 210 тегля, нали, победителя. И да, това беше всичко. Надявам се да ви е харесал и айде, чао!